Окей, на тази сцена тук се играе Paladins Summer Championship Final или нещо такова. Дори не знаех, че тази игра се играе от някой, но играе се. Но да, тук от тази страна, защото не знам какво става, от тази страна е StarCraft 2 сцената. И тук се е плеер мястото. Там виждаме Counter-Strike сцената и StarCraft 2 сцените. Нали, цялата газария. Но ето тук има някаква друга игра, която е Smite. Дори не знам, че има Smite, ама има. Как ти не? От тук може да видим будката на Monster, която също е фул. И така, това е Smite, ако не ме чухте до сега, защото е тук е адски шумно. И е много, много вероятно да не ме чувате. Да, ето тук сцените на StarCraft и на CS. Епична работа. Тук имаме някакво място, където може да се тренира Smite и да се играе срещу прота и някакви такива неща. Което е pretty cool. Продължаваме да се разхождаме из залата. Тук имаме нещо за играчи, които играят Smite. Няма лошо. Явно Smite е популярна игра. Аз не го знаех, но ето това е сцената и тя се пръска направо. В смисъл има адски много хора. Има хора, които дори чакат да гледат. Тук съответно има Hearthstone. Това е ме будката и могат да играят 4 души едновременно, като и 4-мата могат да се стримват. Вижте, някаква яка работа. Стоя Hearthstone. Така. Ето го Smite отново, коментаторите са там. Тук е някакво друго място за Hearthstone виждаме. Тук на тези всички маси беше фул с Hearthstone играчи. Като всеки си носеше собствен компютър или собствен таблет, за да играе. Но да, турнирът почти приключва, както видяхме. Вече се играят полуфинали, финали или нещо такова. Но доколкото знам, бракът е бил 1024 души, което е няма проблем. Тук също виждаме малко Hearthstone. Тук е будката на Nintendo Switch, която е доста fucking nice, може да се играе на Switch. Може да се играе както ви е кеф. И всеки може да играе, което е добре. Тук има някаква китайска храна. И корейска също. Пробвах. Ама едва рамена пробвах. Беше nice, ама не беше нещо, кой знае какво. Тук имаме някакво корнърче, където пак се играе на Switch по някакъв начин и с джойстиците и естествено всеки може да играе. Това явно е ARMS. Pretty nice. Имат някакво много яко местенце. Ето тук също виждаме печовете играят. Много nice. Switch е готин. И да, също играят на ARMS, тя е също с някаква мега интересна игра. Ех, майка, добре, продължаваме. Тук също може да се вземеме, не, тук е някакъв на едни девелопъри, будката и те си и се играе от техните игри. Тук има
ги има всякакви джунджурики и сувенирчета, които не са оверпрайсти в никакъв случай, нали се сещате. Нито едно нещо тук не е оверпрайсти. Но да, може да си вземе нещо, ако са милионери. Но... Но аз не съм, така че мисля, аз си така па имам вече. Продължаваме обаче. Ей, може да разгледаме какво се продава тука. Всякакви неща. Буквално има всякакви неща и е фул. С интересни, интересни джунджури, които може да си вземем. Наистина е яко. Окей. Продължаваме. Да видим едно ого, тук има. Овец, който иска да види, може ето къде си направим окото, да е някакво криво. Няма грижа. Правим си окото на всички. Оба, тук имаме вайб. Вайб, обаче това е вайб. Има и някакви контролери на краката. Да, holy shit, има контролери и на краката, и на ръцете. И най-якото е, че има някакъв VR backpack, в смисъл, че е с лаптоп. А не, а и отзади има пък и още един контролер. What the fuck? Реално даже и аз би я го пробвал. Нищо, че имам вайб. Капа имам вайб, нищо нямам. Тук имаме някакви неща за Mirror's Edge Catalyst. Хората цъкат. И се кефят и се забавляват. Така. Опа, тук още едно food corner, че имаме. Ето може да се вземе. Това бяха пиците, да. Е, тук и те не са само пици, нали, има и има и катмички, ако искаме нещо. Така, тук има някакъв након, където цъка. Окей. Така, така, да продължиме. По някакъв начин, че да не, че да не изпуснем нещо, просто това е супер шумно, нали, както чувате. Аз даже и аз не знам колко добре се чувам, но надявам се, че се чувам. Ако някакъв печага толкова му се играе, че трябва да е клекнал. Но няма как. Тук се разцъква много сериозно. Overwatch, като гледам се е цъка. Да. Обаче нямам идея дали е free to play зона, каква е тази зона от тук. Да, мисъл, някаква зона е това, къде се цък. Много найс. И тук има също смисъл. Има къде да се цъка тук, на тези места. Което е добре. Така. Да, има някакви неща, които са ни за тока. Добре, продължаваме. О, тук има някакъв адски сцепен трон, то не е стол, ще да кажа стол, ама не е, защото е трон. Гига яко, о, шит, тук почагата ще става цар на трона. Гъга, браво на него. Яката работа. Добре. Продължаваме напред, видим какво има тука. Какво е това? Нещо, където пише на испански, явно е само за испанци. Еми не е привлякохте, пичове. Не става. Добре, тук какво става? О, пак някакъв VR има. Засилен, ама аз не трябва да влизам много близо, защото ще се бъгне VR-а и ще стане кофти. Но да, вижте, с хедсета печата и цъка. Но да, има доста VR-и, аз даже видях по-рано Oculus. Имаха обаче с тъч контролерите, това нещо, което ще видим на Let's Play Пловдив. Оу, шит, я виж тук какво става. Това VR свети, в смисъл, това не е обикновен VR. Не е някакъв необикновен VR, защото свети. И, добре. И така, и хората гледат и си кефти, тук има някакъв Дарт Вейдър. Просто има рандом Дарт Вейдър. Добре. Тук пак са някакви яко фри-то-плей неща. Яко фри-то-плей неща. Този път благодарение на Razer. Там по-рано бяха Corsair. Тук са Razer неща. Има супер много машини, където всичко е Razer.
От до. Което е кул. Кул. Наистина кул. Тук имаме... Какво имаме? Тук имаме нещо, което е Tekken 7. Мисля, това се казва Pure Gaming, The Real Gaming Experience. От ViewSonic. От Corsair, както виждате. И от Bandai Namco явно, защото е Tekken 7. И така, и тук може да се разцъква. На компютъри, нали, обаче хората има джойстици за всеки един. Тук има няколко кабела обаче. Няма проблем. И така. Това е. Я да видим тук какво става. Тук има някакво Smartable. Smart B, умен часовник. На база, че батерията му държи точно един час. Айури Мави. Това са някакви малки печаги явно, които си показват нещата, което е въл, в смисъл. Така могат да получат доста голям експожър, така че ако нещо тези не стави кефи. Ей, виж каква игра става. На някакъв екшен тук. Добре, готино, готино. И така. Тук продължават да си цъкат. В смисъл има яко неща, които са free to play. Има яко free to play. Така, ViewSonic, неща. О, тук има още един food corner за хапване. Даже мирише много приятно. Леле, леле. Това тук са бургери и неща. Аз му викам дебелариума. Както и Зинга би го нарекал така. Тук имаме някакви други. Някакви други лудници има тук. Ама не мога да разбера, но пак ето имаме още един VR. И пиче опъва някакъв лък явно или нещо прави. А, да, той играе стандартния там VR тест играта. Добре. Найс, найс. Окей, добре, нека се поразходим малко повече. Защото изпуснахме нещо, което е по средата. Поне така си мисля. Не, нищо не сме изпуснали, но и тук имаме голяма реклама на Intel Optane. Новата памет на Intel, която ускорява хард дискове. Така тези неща май не ги видяхме, май не ги показах. Тук имаме някакви лаптопи. И се разцъква. А, това даже са HP Omen-и. И се цъка на новите Omen-чета, баце, и няма проблеми. Easy game, easy life. Не знам колко ме чувате. Става CS World Champion Series. Добре. Тук също има яко разцъкване. Абе, като цяло се цъка. В смисъл, тук се цъка супер солидно. Така, тук има още Zoe. Zoe Gear Pool. Имаме компютър. Аз по компютър имаме саунд картата им. Монитор. Клавиатура и мишка, естествено. Easy game, като даже се вижда какво се вижда на монитора, се вижда отгоре. Измисляй се го, бе. Тук пак зови неща, показват се монитори. Ау, вижте голямото им лого. Готина работа. О, тук май два монитора може. Няма проблеми. Може и с по 5 монитора, да. Няма гриви. Но да. Тук имаме още един food corner. Може малко за хапване. Ама в този food corner на култира е страшен дебелар. Страшен. Тук имаме Overwatch сцена. А или може би е Paladins това. Вече не знам и аз какво става. Но имаме още една сцена. Не, защото това най-вероятно е Overwatch. Най-вероятно е Overwatch това. Добре, продължаваме. Реално обаче измирахме всички полутове и всяко едно нещо, което имаше за показване. Освен ето тука. Освен тук, я чакайте. Тук е някакви телевизори, където може да се цъка. Има. Найс.
И така и там в величината е сцената на CS-а главната. И така. Това беше краткото ми разхождане из Рим как Валенсия. Надявам се, че е било интересно. Надявам се, че не съм ви отекчил с това клипче и да не се е чувало. Но горе-долу, колкото се чува, толкова може да ви покажа. Мисъл, това е положението. И така, това е само клипчето, което е отделно за разходка в залата. А пък ако искате да видите блоковете ми, които са направени тук, то е по-скоро може да ще бъде само един влог, защото не го записват постоянно. Можете да го бейте или в описанието, или по-късно ще бъде качен. А сега с такъв момент, приятно за гледане!